Здравейте на всички, аз съм Силвър 1521 и днес играеме Dragon City. Не знам дали някой от вас е запознат с тази игра. Но драконите се произвеждат и произвеждат пари, въпреки това дали сте ги направили по-голямо ниво. Само казвам. Днес ще говоря за тази игра и предимно за битките в нея. Да, в момента станах на 23-то ниво и ми се дава един гем. Това е от полученото експи за строенето на хабитатите. Защо ли има малки и големи хабитати? Това е, защото може повече динозаври да побира големия, а пък малкия по-малко динозаври. Повече пари дава големия, а пък по-малко дава малкият. В тези два хабитата няма нищо, и в този няма нищо, тъй като кръстосвам два легендарни, които са за тези малките хабитати. Ето, Wind Dragon и Legendary Dragon, за да стане Pure Dragon, този малко по-големият хабитат. Това е Pure хабитатът. Тези хабитати се намират при легендарните хабитати. Когато отключите по-голямо ниво, не знам точно кое, но ви се показва нови хабитати. Това са пир хабитатите, които се слагат пир динозаврите от различните елементи. Това са подобрена форма на обикновените тера и там други динозаври. Щях да поканя и гост, но той имаше други планове. Така че започнах без него. Това е общо за хабитатите. За по-голям хабитат просто се натиска Upgrade и даваш необходимата сума и изчакваш определеното време. Динозаврите в миналия клип казах, че са от различни елементи и притежават различни способности, за да може да се бият. Ето в момента ще покажа как точно се бият драконите от различните елементи. Имам право на 3 опита.
Ето. Тук са атаките им. За жалост имат и слабости драконите, което е гадно. И в момента ме разбиха. Мисля да се опитам пак. Но този път с други дракони. Какъв ли да бъде? Сетих се. Сега няма да ни победи, понеже имам същите елементи, от които го е страх. А за жалост не знам дали ще стигна до последния динозавър. Два еднакви динозаври с най-силната им атака се унищожават. Ето това е легендарен дракон. Изключително силни атаки. Не съм сигурен, но майче всички имаха легендарен дракон.